Подкрепата по мярката за Украйна трябва да стигне до малките и средните стопани. Това предлагат от Професионалната асоциация на розопроизводителите. Чуйте аргументите. Ние сме включени като чувствителен сектор, така или иначе, в тази мярка. Не може да излезем от тази мярка, но ние като виждане, нали, от нашия сектор, ние сме за получаване на тези пари максимум до към 150-200 декара розови насаждения, за да стигнат до реалните розопроизводители, дребни производители. За мен, като дребен розопроизводител, идеята е да се подпомага дребните производители, не е едри производител да става още по-голям. Не, че и те нямат нужда, но тях като преработватели или като големи производители могат да ги подпомогне държавата с много други неща. Нали, като акциз на гориво, нали, да се подпомогне. Има много мерки, които могат да се подпомогне. Но за нас, като в нашия сектор, ние сме го дали и като предложение. За мен лично, нищо, че ние притежаваме повече насъждения от 100 декара, за нас като по-добре да се получат по-дребните стопани. Имам предвид от 10 декара или от 1 декар до 150 декара.